Още един кандидат кмет, но няма да е скучно изобщо. Това е господин Николай Трифонов, бивш кмет на Несебър. Човекът, за когото дори хора от столицата и от цялата страна разбраха, че става генерален консул в Одеса. Но вижте визитката му. Николай Трифонов отново е в кметската надпревара за Несебър. Античният град през 2020. Това е мотото на предизборната му платформа. И е постижима програма само за един мандат. Определя се като център-ляво. Управлява античния град 2 мандата в периода на мутризацията. Напуска кметския пост, за да не стане поредната жертва в политическата джунгла на прехода. Казва, че спасява живота си в Украйна. Дипломатическата мисия в Одеса му дава възможност да се дистанцира от мутризираната действителност в Несебър, довела до убийството на председателя на Общинския съвет Янков. Днес регистрите показват, че е с чисто минало. Работи активно с българската диаспора в Украйна и разработва културния център в Болград. Знае цената на културното наследство, но е прагматик, защото Несебър, освен че е град на ЮНЕСКО, е и град с живи хора, които имат своите проблеми. Здравейте пак. Защо сте толкова смел? Веднъж вече сте били принуден да си спасявате, така да се каже, кожата и отново се връщате в Несебър. Искате да се върнете. Това е в основата на човешката същност. Ако човек не уважава себе си и достоинството си, значи трябва да върви назад или да се спира. Аз обичам да вървя напред. Тоест, когато бяхте принуден да напуснете, това е било посегателство и върху вашето достоинство ли? Естествено. Тогава човек трябваше да избира. Т.е. аз трябваше да избирам между унижението и, примерно, омерзението и да запазя своето човешко достоинство и живота си до някъде. Така че аз избрах да запазя достоинството си. Омерзение от какво? Ами, знаете ли, тогава в този период от време щяха да последват куп съдебни дела, куп преписки. 2007 година не е 2011 или 2010. Освен това, зад тези неща щяха да стоят или стояха интереси на хора, които бяха доста силни в определени среди. Кои? Бих казал магистратски и бизнес среди. Тези социално слабите ли? Или защо? Местни магистрати? Не, няма предвид дали са социално силни или социално слаби. Социално слабите го казвам в кавички, нали? Се бяха снабдили с места прекрасни, заради това, че... Не, отново се връщам на темата, че тогава трябваше да запазя това достоинство човешко и аз избрах пътя да го запазя, а не да остана на кметския пост. Сега, след 4 години извън местната политика, аз прецених, че отново бих могъл да опитам доколко хората могат да повярват на програмата, на мене като личност и като човек. Не би ли е страх? В какъв смисъл? Ами тогава не убиха вас, убиха председателя на Общинския съвет Димитър Янков. Вижте, страха е нещо съвсем човешко и съвсем естествено. Аз не съм безстрашен, но тук говорим за избори. В тези избори може да се очакват всички неща, а това, за което вие говорите, е нещо доста неприятно за политически живот не само на община Несебър, а на страната. И аз дълбоко се надявам, че този период е отминал. Надявам се, че отминал. Защо се надявате, че този период е отминал? Какво ви дава тази надежда? Нещата са различни вече в България. Не е мутризирано, така ли? Точно чак така. Толкова много. Точно така. Нещата са по-различни вече в България и искаме или не искаме, ние вървим по един по-различен път. И в този път все повече такива грозни явления, събития и факти, макар че малко преди 3 дена се случи нещо подобно, аз смятам, че те все повече и повече ще намалят. Няма как да не стане това. Несебър е един от примерите, поне в национален план, за това как политиката се използва за ракета-носител за бизнес интереси, най-различни. И като че ли нещата изглеждат безнадежни вече? До някъде сте права. Може би Несебър е някакъв модел, мини-модел на това, че в едни избори, като че ли класическите партии нямат много място. Или по-скоро те се обезличават или се претеглят към бизнес формации. Аз не знам дали превземани отвътре по някакъв. Да, може би и това е по-правилното казано, но аз не съм политолог по образование, но си мисля, че в тази тенденция, която се прояви за първи път през 2003 година по-скоро, сега се задълбочава и не мисля, че е само тенденция в община Несебър.
Сигурно това е трагично. Това трябва, да, наистина е трагично, защото в крайна сметка политическите партии имат своята същност, имат своето значение. Как ще спрете този процес, който е напреднал вече? Това трябва да направи анализ, както всяка една политическа партия, така и обществото. Аз самия. Ами, как като примерно работя така, че да се опитам да покажа, че зад мен, и не само да опитам да покажа, а зад мен в този случай на моята кандидатура не стоят никакви бизнес интереси или... Сериозно? Никакви бизнес интереси? Не търсите ли реванш? Не, когато човек тръгва към реванш, той греши. Не, когато човек тръгва към избори, той не трябва да търси реванш, мъст или нещо друго. Той просто трябва да търси друга форма на реализация. И все пак вие се спасихте, защото бяхте генерален консул, изпратен от Ивайло Калфин, от Георги Първанов. А сега? Какво сега? А сега, когато искате да се върнете, тази протекция ще ви бъде ли нужна? Първо, аз съм дълбоко благодарен, че в ония период от време няколко човека ми помогнаха, подадаха ръка, повярваха, че имам качествата, за да изпълнявам тази функция. Аз не бях генерален консул, аз бях съветник в генералното консулство, да. А след това малко време в посолството на Република България. Така че аз съм дълбоко благодарен на тези хора. А що се отнася до сега, дали ситуацията е променена или дали аз ще имам нужда от подобна протекция, не мисля, че имам нужда от протекция. Един въпрос от Николай Бареков. Да. Задочно зададен. Вярно ли е, че когато ви се е случило премеждието да напускате, преди да убият вашия председател на Общинския съвет, вие сте избягали с лодка през морето, подобно на онази песен за Георги Димитров, и че всъщност сте били подгонен от апетитите на хора на Алексей Петров трактор? Първо, има и друга версия, че аз съм заминал с подводница, не само с лодка, но аз искам да ви кажа, че мога да плувам, но не съм ползвал такъв тип превозно средство. Заминал съм по най-легалния начин и това са битовизми, които може би внасят някакъв друг елемент в Несебърски или друг фолклор, но не отговарят въобще на истината. А що се отнася до дали е натиск на трактор или не, аз мисля, че тези събития са се развили в общината или по-скоро свързват някои събития в общината след моето заминаване. Това беше на 14 февруари 2007 година, а тази гибел на председател на Общински съвет мисля, че е май, няколко месеца след това. А отделно връзките с току-що наименования вас трактор са, мисля, че доста след тази дата. Тоест, не съм потърпевши, не мога да коментирам. Програма 2020 сте имали вие? Да, имам. И това за един мандат как може да се направи? 10 години напред? 9. Добре, 9. Значи, тя е точно този средносрочен тип програми, които не се правят за един мандат. Вие знаете, че примерно сега този мандат ще приключи оперативните програми до 2014 и този мандат трябва да подготви следващия мандат. Така че има логика в събитията. От една страна 2014 година всички проекти, които трябва да се работят в отделните общини, трябва да се подготвят сега. Разбирам. Така че програмата е вързана. Център ляво и бизнес интереси. Това винаги ми се е струвало дървено желязо. Смисъл? Нали лявото е социално, пък много левите ги тегли към бизнеса, поне българските леви, но не само. Вие как ще се справите с това противоречие? В едно изречение сигурно сте го намислили, като блестящ афоризъм. Не съм го мислил, но трябва да ви кажа, че аз не виждам нищо странно или алогично в това да съм ляво ориентиран като идеология и като мислене и то да е прогресивно като бизнес и като развитие на една община. Има много такива примери, не само в България, извън България, в цяла Европа и извън Европа. Така, че... Как преценявате на везната на собствената си съвест думите законност и корупция? Сложно равновесие. В Несебър? В цяла България. А в Несебър? В цяла България, не само в Несебър. Несебър е част от България. Сложно равновесие, към което ние се стремим. Вие? Не, цяла България се стреми и мисля, че това е пътя. Вие лично? Аз също. Няма друга логика. Хората вече достатъчно време в тези повече от 20 години преход можеха да вярват на илюзии или на общи приказки. Те сега искат да видят конкретни неща и колкото по-бързо ги видят, толкова ще бъде по-добре, както за Несебър, така и за България. Край. Добре. Съжалявам, много интересно. Дали някой ще ви гласува отново доверие, за да се върнете, да кацнете отново на кметския стол в Несебър? Желая ви успех!
Благодаря ви за това гостуване. Отворихме много интересна тема за бизнес интересите, законността и корупцията чрез образа Несебър. До скоро! Благодаря. И това беше всичко от нас в този съкратен вариант на среща. Следващия път, на 23-ти, в деня на изборите, ще сме си напълно в ред. Гледайте ни, ще бъде много интересно. Чао!